До сега в Ергена. Мартин знае, че аз съм много духовен човек. И затова ме изкара на шопинг. Искам това. И това. И това. И това. И това. И това. Това. Мартине, картата! По принцип не е важно какво има тук, а какво има в картата. Обратната шегувам се. Аз лично много се убедих, като каза, че Косара е жената за тебе. Ще ме обичаш. Ти заради това ли пиеш много? За да може един ти клипач да пада. Да не мога ма гледаш. Поне другото око ме гледа. Аз спокойно, с другото съм сляп. За какво говорихме?